Водещ на приемна атака тази вечер е депутатът от 40-то и 41-то Народно събрание Деница Гаджева. Деница Гаджева е родена в Хавана през 1982 година и е инженер по образование. Владее италиански, немски и английски. Избрана е за народен представител от 24-ти многомандатен избирателен район София в 40-то Народно събрание. Депутатът Деница Гаджева, заедно с народни представители от политическа партия „Атака“, са внесли редица законопроекти, както следва. Законопроект за допълнение на Закона за кредитните институции. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за акцизите и данъчните складове. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за българското гражданство. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за данък върху добавената стойност. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за задълженията и договорите. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за защита на животните. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за радиото и телевизията. Законопроект за обявяване за нищожни актовете, с които е възстановена собственост на господин Симеон Борисов Сакскобургготски и неговите роднини и отнемане на незаконно придобитото въз основа на тези актове имущество. Законопроект за подпомагане и развитие на младежта. По време на парламентарния контрол Деница Гаджева е отправила 11 питания към министри от кабинета на правителството на ГЕРБ. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с мен, Деница Гаджева, и предаването "Приемна атака", в което ние, народните представители, вече бивши от партия "Атака", след като беше разпуснато 41-то Народно събрание, излагаме пред вас нашата дейност. Сега, когато вече нямаме Народно събрание и нямаме законодателна дейност, ние обикаляме по районите, от които сме били издигнати, и дори такива, от които не сме били издигнати, за да ви показваме реалността там. За да се запознаваме с проблемите на хората и за да се опитаме да им предложим алтернатива или решение на самите тези проблеми. Миналата седмица вие видяхте в "Приемна атака" реалността в град Костенец. Тя не е много добра, не е нито розова, нито обнадеждаваща. Днес ще видите каква е реалността в град Ихтиман. Кръстили сме темата на днешното предаване на разходка в Ихтиман като след война. Защо като след война? Ще се убедите сами от кадрите, които ще покажем тази вечер, че даже може да се каже след война по-скоро Ихтиман би изглеждал малко по-добре от това, на което ще станете свидетели след по-малко от минути. Тук при мен днес е един от топ журналистите на телевизия Алфа, Петя Кузева. Вие я познавате от екрана на Алфа в новините. Добър вечер, госпожо Гаджева. Добър вечер. Благодаря. Ти направи това разследване, по-скоро не разследване, ами направи възможно това, което ще видят след малко зрителите, да го видят всъщност, засне реалността в Ихтиман, такава каквато е днес, 2013 година. Първо, добър вечер на нашите зрители. Това дори не е разследване, защото за едно разследване е нужно да се поровиш, да извлечеш повече информация. Лошото е, че не ни трябваше разследване, за да ви покажем истината за това, което се случва в Ихтиман. За това каква е действителността в Ихтиман, вече виждате и на плазмите. Гледката е покъртителна. С госпожа Гаджева кръстихме и така темата, защото и аз мога да ви кажа, ходила съм няколко години след гражданската война в Босна. Още 100 ми излезеш от летището, но там хората си го пазят за спомен, да имат едно, но втори път да не се случва. Но гледката е подобна. А ние нито сме били във война, нито сме във война, но явно цялото статукво до сега, в последните 23 години, уж след въпросното освобождение от комунизма, е довело до това, което се случва сега. Руйни, зарязани, то дори не можеш да видиш с просто око, че там някога имало фабрика, защото всичко е окостено, разпоскано. Знаете, има едни нови термини, които се появиха в пространството от нашите братя роми, които обясняваха как се бере желязо, как се берат тухли тези дни. Така че ще го видите, хванахме ги и на местопрестъплението, всъщност за тях това е едно честно изкарване на труд.
Така че лошото е, че не трябваше и разследване, да ви показваме всичко с документи, как са се правили продажби, приватизация, едно след друго ликвидации. Те първо ще го видите в пълен вариант. Истината е, че това е снимано тази сутрин, монтирано веднага и ви го показваме, но гледката и коментара, защото ти трябва там човек на място, който да ти обясни какво реално имало там. Иначе трябва да ходиш с легенда и с някаква карта. Тук някога имаше фабрика. Просто реалността е покъртителна, така че нямаше как да не ви я покажем веднага. Това всъщност, което го е имало едно време, когато е имало производство, някаква индустрия, там в момента е запечатано само единствено в спомена на ихтиманци всъщност. Точно така. Никъде другаде. Аз много пъти, сега наистина съм щастлива, че имаме възможност, направихме собствен телевизионен канал, имаме възможност да покажем тази реалност на хората и те да се осведомят какво точно се случва по градове, какво е имало в градовете, българските градове едно време и как е било разрушено и какво е днес. Защото много пъти ни се е налагало това да го обясняваме в преразказ. Когато обикаляме страната, ние ставаме свидетели на това, което сега ще видят хората. Но няма как да го обясниш на хората, които живеят в по-големите градове, София, Пловдив, Бургас, Варна, и са затворени в своето ежедневие, отивайки на работа до, например, на 500 метра от място, където живеят, връщайки се, гледайки семейство. Те не могат не са свидетели на това, което става в периферията на града им. Или това, което става в малките населени места. Да уточним, че тези кадри, които виждате и тепърва ще видите още по-потресаващи, това се намира на Царския път, реално на автомагистрала София, на 100 метра от магистралата надолу. Това е истината. Което обаче няма как да го видите. Ако не слезете, и хората може би трябва да ги извиним, защото вече почти всеки работи в събота и в неделя и на 2 работни места. Надявам се нашето предаване или да му докладва някой поне пиар отдела, защото и те вече живо се интересуват от нас на служебния кабинет, защото премиер Райков като дипломат цял живот, още роден така с тази орисия, потомственик, според мен никога не е виждал тези места, така че дано да го гледат, защото вчера пак много така пиари предизборно разпределиха едни милиони така за най-социално слабите. Те според мен обаче ще отидат не при хората, които ще покажем. Аз мога спокойно да го посъветвам премиера, вместо да ходи на разходка из метрото, Софийското метро, което трябваше да бъде построено още преди началото на 90-те, много преди началото на 90-те, да отида в Ихтиман и да се разходи в областта, изобщо в София област и да види какво се случва с някогашното производство там и с сградите, които са го приютявали, и да попита хората къде работят в момента, трябва ли да ходят до София, за да се препитават и да изкарват с честен труд от някъде някакви пари, и то унизително ниски, защото заплатите едно време в тези предприятия, които са работили в Ихтиман, по принцип са били достатъчни, за да можеш да поддържаш едно нормално семейство, едно нормално домакинство и да имаш възможност да родиш 1, 2, 3 деца, без да се притесняваш за бъдещето им. Идва ли са там на работа дори хора от Костенец, от Долна баня, от други градове? Имало вътре транспорт между различните фабрики, а сега транспорт е един. Или към София, или към терминал, 1 или 2. Това е парадокса. Това е прословутата река, след малко ще я видите, която е превърната в бонище и след наводненията, знаете там. Това са, между другото, много интересни кадри. Както си караш колата и кончетата ти скачат. А това всичко в следствие на инвеститори, външни инвеститори, така наречените инвеститори, които идват от някъде в Европа, от някаква много развита държава, и ние тук ги чакаме с отворени обятия и им казваме: ето, вие ще вземете тази фабрика или този цех или този завод и трябва да го оздравите, така нареченото оздравяване, след което те го ликвидират. Но аз предполагам, че в материала ще ни кажат хората кои точно са обектите и по какъв начин са били приключени. Точно така, и просто да споменем, че сме отишли, видяли и заснели буквално за 2 часа е това. Тоест, ако се задълбочиш навътре, има и много, много повече. Трагичното е, че това се вижда на пръв поглед.
Но явно хората тук, тези по червените килимчета, не им изнася да го виждат, правят се, че не го виждат. Това няма да ги видите тези кадри по оказионните медии. Освен това е много лесно да си социален, един такъв спокоен, дипломатичен, псевдолиберал, когато си на червеното килимче или някъде там в големите бутафорни сгради, тъй като те само изглеждат големи като Министерския съвет, а вътре всичко се оказва кекаво, такова се руши лесно. Може би да почнем с съдействието, само да отбележим на координатора за община Ихтиман Кирил Узунов, който беше свършил много работа и просто ни показа тук. Имахме и още места да разгледаме и пак ще отидем. Да, ние сега ще имаме възможност да видим него и неговия коментар по това, което тече на екраните. Колеги, нека пуснем първото видео. Намираме се на изхода на Ихтиман и не сме в некропол. Не се заблуждавайте от костите или от това, което прилича на останки от някаква праисторическа древна епоха. Ще ни разкажеш ли повече? Тук е имало завод. Фабрика текстилна, работеща беше преди време с 120 човека персонал. В момента е закрита. Виждате основите, останките. Комина само стои. Това са някакви спомагателни постройки, към днешна дата не работят. Би трябвало да почнат производство с да шият продукти, тапицери за БМВ и за Купър. Но към днешна дата не се е случило. Другото нещо от Татака, което мога да ви покажа, това е действаше завод за фурнети, нова постройка. Преди година и половина там работеха около 100 души, в момента е закрито. Само склад се ползва. Това е едно от многото закрити предприятия и фабрики в града, които не работят към днешна дата. Колко са те общо, като ще ги разгледаме по-отделно? 10-11 са, от които има и два завода огромни, които там хиляди човека са работили. Това са само малка част, от които почвам. Да не правя квалификации, но все пак откъде тая цигания, дет си го казваме така по-български. Тук около нас виждаме гръден кош от животни, кости всякакви, тук са палени гуми. От другата страна пък на фабриката е още по-зле. В коритото на реката се е превърнал в сметище по наводненията. Даже в Ихтиман имаше големи наводнения преди години. Това беше голям проблем да прелява реката от коритото, защото беше затлачена с боклуци. От близост до нас е ромската махала и това нещо ще го използват с сметища нерегламентирано. Хвърлят се отпадъци. Това е. Как да се работи тази земя от среща поляните, да се отглеждат някакви култури. Като ако нещо има, или се замърсява, или се открадва след това. Каква е тази сграда зад нас, която стои безстопанствена, недостроена и иначе общинска собственост? Общинска собственост, това е построено около 1995 година с цел разширение на болницата в град Ихтиман. Това трябваше да бъде разширението. Огромна сграда, хвърлени са милиони тук и за жалост до момента нищо не се е реализира. Общинска собственост е, разграбва се, безстопанствено е. Виждате, части от оградата липсват, няма я. Надяваме се в бъдеще да се използва по предназначение, което силно ме съмнява. За жалост, това е истината, пусте. И това е болка на ихтиманци, нали, защото може да си бъде голяма болница и да се обслужат хората тук. Нали. Не дай Боже, ако се закрие малката част от болницата, която я има, не дай Боже казвам, става страшно. Това е. Къде се намираме и каква е тази поредна порутена сграда, която може по предположение да решим, че някога е била цех? Да, това беше бившия хмел в град Ихтиман. Тук са работили около 200 човека преди години, като оттатък може да снима оператора цялото поле, дето очите ви виждат, то в такава далечина говорим, имаше циментови колци с височина над 2 метра. И се отглеждаше хмел. Хмела, знаете, за бира и други такива предназначения. Имаше работна ръка. След закриването на тази фабрика, изпочупиха циганите всичките колци, изкараха желязото и в момента е наред и сградата. Аз съм сигурен, че след една година може би нея няма да я има, защото е безстопанствена. Поредната закрита промишленост, част от промишлеността. Наистина да благодарим на Кирил Узунов, който е председател на общинския ни сбор в Ихтиман. Това е една от моите надежди на партия Атака. Но тук интересното е последната фабриката за хмел. Ще се спрем и на общинската болница. Но фабриката за
може и малко хора знаят, че в Ихтиман се е произвеждал хмел за бира, че там имало едно сериозно производство. Ние едно време, между другото, сме имали тази бира, която днес пият младежите и не само младежите на България, Каменица, Загорка, това всичко е било българско производство в края на краищата. И продукта за него се произвеждал, част от него предполагам, се е произвеждал в Ихтиман. Сега не съм сигурна дали има някоя от марките бира, която да е останала българско производство. Може би всичко е само вече с популярните български имена от преди години останало. Точно. Иначе, даже Кирил съжали по-късно, че ги е нарекал колци и стълбове. Той каза, че това си по-наистина огромни стълбове. Цялото поле, докъдето ти виждат очите. Съответно, те са изнесени включително. Обрани са. Желязото от тях е извлечено и е закарано от тези, които копаят желязо, берат тухли или обратното. Те самия вкараха новата терминология, просветиха ни преди няколко дни и то във връзка с доста тежък инцидент за какво става въпрос. Но да, както се вижда и на общинско ниво нещата се занемаряват и на държавно, но най-вече това вкарват някакви така наречени инвеститори, идват тук, които обаче не са инвеститори, тъй като печалбата се изнася извън България. Господин Сидоров го обяснявал и продължава да го обяснява и по студията, че това не са инвеститори, това са колонизатори. След като печалбите от тук заминават за чужбина, къде за чешките пенсионери, къде за австрийските и всичко, което си е било тук наше и по някакъв начин не е имало полза или не е било печелившо, ако е в някаква голяма корпорация да съществува, до тук. По-интересното, Петя, може би е, че се опитаха в продължение на над 20 години да втълпяват на българина, че ние едва ли не сме имали никакво производство, били сме така една оглозгана, опоскана държава, фалирала държава, то фония строй там, всичките предприятия си били губещи, едва ли не тук на магия сме съществували. Само давам един пример, за който после и ще го покажем с две думи, ще говорим повече в детайли. Чугунолеярния комбинат, известен на местните като Чугунолеене АД в момента се води, пуснат в експлоатация през 1975 година с променливо количество работен персонал, но все пак в рамките на 2500-3200 човека и с продукция 30 000 тона на месец. На месец. Да не говорим, че и в Ихтиман е единствения завод за електроди в целия Балкански полуостров. Да, ние на него ще се спрем по-обстойно, но между 10 и 11 предприятия в района на Ихтиман, 10-11 предприятия е имало едно време, като от тях 2 големи завода. И това всъщност е единия завод, който го ликвидират точно такива чужди инвеститори в кавички, тези, които, както каза ти много правилно, днес нарича партия Атака колонизатори не случайно. Защото ние вече видяхме резултатите от тяхната намеса тук в България и можем спокойно да ги наречем колонизатори. Да, вече ми направи впечатление, че така всички политически сили, ако ще си всички протестиращи, които днес са решили да стават политици, има и такива с доста високи амбиции, взеха да използват терминологията на партия Атака и на господин Сидоров от преди години. Изведнъж такива думи като РП-тата, защото и вие ще признаете, че до преди години това беше някаква такава абстрактна абревиатура, която понеже никой не говореше за нея, или Волен Сидоров говореше и партия Атака, но това беше медийно заглушено, нямаше кой да чуе, кой да насочи вниманието, откъде идва проблема, а все пак беше малко по-поносимо. Се живееше, хората имаха така пропорционално доходите им някак си го понасяха на въпросните сметките. Сега някакси тази терминология много се копира, прави впечатление. Много се копира, но има и нещо друго, че не малка част от хората не знаеха, че РП-тата са продадени. Има и го предвид и това. Те не знаеха, както има все още хора, които не знаят, че ДСК, примерно, е чужда банка. Много хора живеят с... Тук се връщам на тази спекулация, която правят с имената. Защото когато някоя чужда фирма купи българско предприятие или го приватизира, тя не сменя името. И живее под старото име, което е наложено години наред. Те просто не сменят марката.
Така правят и с банките. И хората си мислят, че като си сложат паричките там в онази банка, която е позната десетилетия наред като държавна, нали, стабилна, сигурна, тя много отдавна вече не е такава и всъщност играе на онзи пазарен принцип, който така е. печели, за съжаление, освен телевизия, хората... големи лихви и ужасяващи такси за стандарта на българина. И това е голям проблем. И по-големият е, че хората и по малките населени места, освен просветените вече, които гледат телевизия Алфа, видя се, че и медиите се така поориентираха вече, не могат да се правят, че Атака и Волен Сидеров не съществуват или са някакво абстрактно понятие, или са онежи сочените с пръст лошите. Хората разсъждават така, ако не сме го чули по новините, то не е истина. То не е истина, да. То не е истина. Това за банките няма да го кажат по новините. Което е много важно. Няма да го излишно просвещение на народа. Да. Колеги, нека видим следващото видео и да продължим тук в студиото. Поредният пример до какво води колонизаторската политика на всички управляващи последните 23 години. Текстилен цех и завод за каучук са зад нас, това, което е останало. Да, това е останало от тях. От 100 работни места в момента не работят. Тук са се произвеждали каучукови изделия, тапи за медицински и медицински принадлежности, тапи за шишета, за препарати и разни така нататък, както и шивашки цех за работно облекло. Факта е, че тук е имало 100 работни места, 100 семейства са яли хляб. Сега в момента виждате какво състояние. Поредното предприятие е разрушено. Ходим от място на място, 100 плюс 100 плюс 100, накрая се оказва половината поминък на населението на Ихтиман. Да, затова в момента всичко пътува с рейсове пълни за София да работят. Хората търсят препитание в София, а на времето са пътували вътрешно рейсове в заводите в Ихтиман и са идвали хора отвън и околните села и градове да работят тук. В момента в Ихтиман препитание няма, един завод работи само. Това е. Много метри дълбочина. Това, както виждате с невъоръжено око, е шахта. Отгоре металния капак го няма. Познайте. Продаден пак за скрап. Уважаеми зрители, показваме ви нагледно какво означава това, което братята роми наричат да берем тухли, да берем желязо. Ето така се бере, защото тук, ако няма кой да ви обясни, това някога е било мандра. Тези останали руини, а това отзад, защото ни обясни някой местен, за това и ние знаем, е старата съблекалния за персонала. Мандра тук част от млечна промишленост. Къде се намираме? Защото под всяко едно от тези неща явно трябва да има легенда, защото няма как да познаеш. Да, няма как да го знаете, защото виждате в какво състояние. Това преди година и половина, две може би, бяха солидни постройки. Влезаха циганите с кирките и всичко се разруши. Те не работеха доста преди това. Нали? Бяха приватизирани, нали, нарочно доведени до фалит и закрити. Това беше бившата мандра на града. Тук около 100 човека са имали препитание, както малко зад нея имаше още един завод Еледжик за производство на дървесина, на дървана дограма е правена врати. На времето целият град, като се строили къщи едно време, хората си взимали от тук материалите, дърваните, които им трябват. Значи и в Еледжик също са работили около 100 души. Значи общо зад нас в момента стоят закрити 200 работни места в Ихтиман. И пагубно е, че в това състояние оставам. Хората правят нерушим, ние се връщаме векове назад. 200 работни места, най-малко 100 къщи без препитание. Абсолютно, абсолютно. И то тепърва има още да ви показвам. Това не е само това. Са много места и фабрики закрити и големите заводи тепърва предстои да ги видите. Тази сграда зад нас, оглозгана, опоскана, вече има много термини за случващото се в страната. Някога е било склад на Булгарплод. Това е било поделение, в което имало военнослужащи и кадрови войници. Общата бройка била някъде около 150 до 200 човека. За жалост е закрито и вътре всичко е разграбено в тия постройки, е оставено безстопанствено. Пази се само от един охранител и е с неясна съдба. Поредното пред разрушаване поделение, за жалост, което си работеше много добре. Като виждате в какво състояние в момента.
Коя година е закрито? Ами не мога да ви кажа, но мисля, че към 2000-та някъде. Виждаме, че само един пенсионер пази тези сгради и реално охрана дори няма. Да, това е охраната, за жалост. За момента това е охраната. Виждате на какво прилича. Да, уважаеми зрители, това е реалността в Ихтиман днес. Последните кадри бяха на изоставено поделение от 2000-та година, откакто управниците по това време решиха, че България не е нужно да има армия и поради тази причина не е нужно да има и поделение, естествено. За какво са ни войски, за какво ни е отбрана, при положение, че членуваме в НАТО. Това е една огромна тема. Липсваше ми един кадър, сега се сетих, защото хората няма как да видят. Между другото, нашите зрители от другите краища на България, понеже няма много пари за гориво и ако не сте идвали преди, няма да тръгнете към Южна България. Тези места, това е на 50 км от София. Важно е да се каже. А самото поделение е буквално под магистралата. И вече наистина има някаква метафора. Магистралата, добре, ама какво се случва под магистралата? Всичко надолу, просто върви надолу. Петя, той магистралата не е добре, защото ние я нямаме от край до край. Така като говорим за тези магистрали, ние нямаме една завършена магистрала. Правим се, че не виждаме. Защото, това, което е до нас. Първо това, второ, като става въпрос за построяване на един-два лота, това не е магистрала от край до край. Да престанат всички тези политици, които сега се опитват да извлекат дивиденти от въпросните участъци от магистралата, които се строят. Това не е да построим магистралата, защото ще построим, когато видим цяла от край до край. Ние такова нещо беше обещано, между другото, от правителството на ГЕРБ, чието слоган беше да градим България. Това, което виждаме обаче, уважаеми зрители, това, което виждам аз сега от материала на Петя Кузова и това, което виждате вие пред телевизорите, не е градеж. Да рушим България. Да, оная е думичка, която е противоположна по значение. А може би да, разрушената България. От всички тези правителства назад във времето, които изповядваха всъщност едни и същи идеи, но те не бяха за градеж на България или за растеж. Нещо много, много по-различно от това. Болница са искали хората в Ихтиман и явно са имали нужда, ама не я дочаква тази болница от 95-та година. Има по една-две такива сгради във всеки български град, за които са си изляли милиони. Някой е взел някакъв процент, взел колкото може и си остава така. Не, болницата в Ихтиман, ще покажем и най-скоро на нашите зрители, представлява едно крило, една сграда, която не е по-голяма от нашата сграда тук на площад Славейков, където е вътрешна хирургия, всички отделения, така че е съвсем малка. Също направи впечатление, докато, ако не греша, техникума по земеделие, точно така, техникума по земеделие, той е в покъртително трагичен вид, дори самата му фасада. На 300 метра от него се намира училището в ромската махала, циганското училище, което свети, което е реновирано пак по някоя европейска програма. Аз съм минавала няколко пъти оттам, то в едни ярки цветове, оранжево, жълто. Оранжевко, спретнато с нова дуграма. Да. Това, че реката е пълна с буклук и гледаме гръден кош от животни и какво ли не на 100 метра от него, това вече е зад него и се надяваме, че няма да го видим. Тази интеграция трябва и да ти идва отвътре. Най-малкото. Най-малкото отвътре. Що се отнася до земеделие, там видяхме едни разрушени постройки на Булгарплод, които явно едно време са функционирали, били са пълни с продукция в периферията на София град, София област, което е трябвало да зарежда града. Сега вече няма такова. Сега доматите ядеме от Турция, внасяме ги от Турция тук, защото нашите сигурно са по-лоши
И от Южна Америка вече имаме Да, чесън от Китай идва. Което е пагубно. Да, наистина малко разширяваме темата, но е пагубно за българския производител, тъй като моята баба, вече Бог да прости, дядо ми на по 80 години и си гледаха в оранжерите домати, изкупуват се от прекупачите на страшно ниски цени. След това къде заминават, не знам. Сигурно и ние ги изнасяме. Така че всичко е една голяма схема, която е последно добре за родния производител, ако щеш и за хората, защото и Кирил Узунов спомена, наистина има там един цех приличен, който има вид на нещо ново и наистина от преди години, но там са се произвеждали, даже ние споменахме въпросната фирма, имало някакво производство на соленки, фурнети, но сега вече и то е замряло, от 2 години се ползва само единствено като цех. Тоест пак въпросните 50-100 няма значение колко човека, защото да не забелязваме, че реалното население в момента на Ихтиман е не повече от 6500-7000 жители. Но в момента се ползва само като склад с няколко охранители и това е. Говорим за цялата тази прехрана, за целият този поминък, който идвал за това население, и то се намира в град в Централна България, съвсем близо и до столицата. В момента там наистина почти няма никой, всеки търси пътя към София. За съжаление не в онзи смисъл познати. Всеки търси някъде спасение, също и навън. И местни хора ни разказаха как и много жени и на преклонна, и на не толкова преклонна възраст и остават тук деца, майки, за да ходят в тези, които са за ожалване, знаете, според Брюксел, Гърция, Кипър, за да търсят работа като домашни помощнички, да гледат чужди майки, да гледат чужди деца. И това е. Просто е нужна промяна и добре, че хората вече го осъзнават. Аз така като гледам кадрите и си мисля, че на всяка половин минута може да отворим огромна тема. За производство, за земеделието, за това как производителя може да продаде своята продукция, за прекупвачите. И тук веднага стигаме пък и до големите вериги, Точно. Които са монополисти, които убиват малкия и средния бизнес. И не знам каква е таксата, за да си продаваш доматите в някои от големите вериги, ако ти си един малък или среден производител, понеже за домати стана въпрос. Дали е толкова голяма, че да те откаже от това да произвеждаш изобщо или да търсиш пазар? Според мен това е в сферата на илюзорното. Според мен изобщо няма как да стане. Защото дори да не си бил в тези среди, не говорим, тук чух пак някой разказал на трети, на четвърти, да речем, че аз имам някакви косвени впечатления. За да вкараш продукт в голяма верига магазин, наистина борбата там е безмилостно жестока. Защото освен, че трябва да се плати на първи, втори, трети, усетят ли те големите, че продуктът ти е добър, просто правят и невъзможното, да не кажа и с мутренски похвати от познатите ни през 90-те години, за да си тръгнеш сами по желание. И много наистина кадърни български производители, уж всички обичаме българското, подкрепете българското, всеки ден тези лозунги. Да, има и такава кампания, която върви. На българските производители, които се чудат по какво да измислят вече, че по някакъв начин да запазят положението си тук на пазари, да могат да печелят, да правят бизнес. Защото те са просто захлупени и смазани от външните вериги, които са разполагат с огромни капитали. Наистина тук дойдоха на готово, защото им бяха предоставени на тепсия всички разрешителни, земята, на която се строят, и бяха на изключително облегчен режим, нали, казвайки отново, защото това се прави чисто законодателно политически. Това е политическа воля да дадеш на тепсия на тези огромни вериги, които, знаейки, че те ще задушат местния бизнес, който е малък и среден, или дори голям. Но истинско чудо е да си вкараш продукт, колкото е добър, и парадоксално е, че говорим се за едни производители и тук ще стане и въпроси за мандри и така нататък. Дори когато ти си намерил начин, намерил си вратичка, контакти, доказал си да си знаеш продукта за чужбина,
просто да влезеш в верига, ще да кажа българско, но те не са български. Те не са български, да това е най-важното в тези големите вериги. Сигурно може да се направи някой, понеже е много модерно да имаме сериали, не знам, под прикритие, но там вече не е нужно да имаш някакво такова богато въображение, за да измислиш някакъв нов сценарий. За там се носят легенди, но лошото е, че всичко е, не сме да използвам думата картел, но не те пускат. Няма вариант. Тогава, когато Атака казва пари има в България, но те изтичат, това е абсолютната истина. Защото когато един човек излезе от къщи, първата работа сутрин да мине с колата да зареди бензин, отива и плаща на чуждата компания, след което отива в магазина вечер да си купи продукти за вечеря или за през седмицата, плаща на чуждата верига за чуждите продукти, за местното производство го няма. Отидеш да си платиш, както се шегуваме кръвния данък в някои от мобилните монополи, вече минаваш оттам, или сметките за тока. Изобщо не живеем в един хубав филм. И съжаление не е филма, ни е нашия живот. Мен ми се струва, че не живеем в нашия филм. Ние живеем в един чужд филм в момента. Това, което наблюдавам аз. Нека да погледаме още малко от този филм, който не е измислица, не е художествена измислица. Да видим следващото видео. Намираме се пред завод Електроди АД, който е чудесен пример до какво води колониалната политика на управляващите до сега. Значи, това е един от голямите заводи в град Ихтиман. Тук на времето са работили и до 1000 човека персонал. И този завод сега в момента е купен от чужди инвеститори. ЕСАП, виждате табелата отзад. Доколкото знам, главен управител е унгарец, който не знам по какви причини го ликвидират. Може би да нямат конкуренция от българска страна. Така си мисля аз. И този завод в момента, ако примерно вие сте голяма фирма и дадете една голяма поръчка, вади готова продукция на електроди. Преди години това бил единствения работещ и единствения съществуващ завод за електроди на Балканите, Балканския полуостров. След това се появили всички останали. Тук се прави готова промишленост и просто болно ми е и надявам се след една година да не стане да дойдем и да го снимаме, да са останали само основите, както преди малко мандрата снимахме. Защото натам отиват нещата, за жалост. И голяма болка на населението на града, защото много работни места се закриват тук. Това се случило през декември 2012 година е взето решението за ликвидация. Да, точно така. Говорим за 1000 работни места, при все, че реално в град Ихтиман живеят 7-8 хиляди души, с селата общо населението става около 14 хиляди. Тоест огромен процент са намирали работа тук. Да, абсолютно е така. Значи това 1000 души са работили преди години постепенно, след приватизации, след разни други разграбвания и измами, намаля бройката на работните места, падат на 500, 200, 300, 100 последно и накрая ликвидация. Сега, ако да го купи някой този завод, ще го взема за жълти стотинки, след това само от продажбата вътре на техниката, която има и скрап най-малкото, ще се избие на покупката, даже ще е на печалба. И ние съответно, ето, унгарците няма да имат конкурент. ЕСАП. Ще си правят те там електроди, унгарците ще са добре, ние тук в Ихтиман и българите като цяло, затова сме на този ред. Следваме. Това е чугунолярния завод. Разбрахме, че тук са работили над 2500 души. В момента тук не кипи никаква дейност, така ли? Да, това наистина е големия завод. И не само в Ихтиман, но и на Балканите едно време е бил. Има специално 2 жилищни комплекса, построени в Ихтиман от блокове, които са били за служители на този комбинат. Доколкото си спомням и са ми разказвали моите родители, дори от Костенец, от Елин Пелин са идвали хора да работят тук, тъй като града тогава не е покривал капацитета за работна ръка, специално в ЧЛК, освен другите отрасли. В момента завода няколко пъти е купен и е продаден и е препродаден. Не мога да ви кажа колко неща и машини са изкарани, са препродадени или са за скрап. Дейността, която в момента се извършва, е минимална. Така хора, работници са споделяли, че не виждат смисъл да работи завода. Едно, че техниката е страшно устаряла и не е рентабилно производството в момента. Мисъл, изразходва се огромно количество енергия, което надали покрива някакви норми и печалби.
Като персонал знам, че са останали страшно неквалифицирани хора. Да не казвам всичките, със сигурност има хора, които са учили за това нещо и се разбират от работата. Но в момента в ЧЛК-то, ако работят 500 човека, сигурно има и 500 молби за работа. И просто който не му изнася вече тук, не му е хубава заплатата или не му изнася часовете или работата, става си заминава и идва следващия. Очаквате ли някаква промяна и ще се борите ли вие за такава, защото знаем, че тя става с избори на 12 май, има такива. До сега видяхме статуквото какво направи. Руши се, зарязват се работещи неща, закриват се, ликвидират се, приватизират се. Да, тази разруха аз я наблюдавам от 15-20 години, смея да твърда. Много са ми ясни нещата, всичко отива на кино. Ще се постарая, ще подкрепям тези, които искат да направят някаква промяна и това нещо да спре. Уважаеми зрители, един завод за електроди, единствен на Балканския полуостров, с печелившо производство, с пазар, който е унищожен вследствие на приватизацията. Ние видяхме един много тъжен кадър в началото с българското знаме, което беше разкъсано. Това е емблематичен кадър на знамето на Европейския съюз, знамето на фирмата приватизатор. След това още едно знаме на държавата, откъдето е фирмата приватизатор, които пак така леко отдрани тук-там и най-накрая българското, което цялата му бяла част липсваше и се вееше като парцалата. Да, символиката е голяма. Пред завода, който е един от основните в района, завод за електроди, бил е конкурентен явно. Имал е пазар и за Дубай. Също днес местни хора, които не пожелах обаче да ги снимаме. Може би имаше известна доза нехаресване на определен началник в даден момент. Бивши служители там казват, че са правени много бели и на местно ниво, вече под главнокомандване на чуждите така наречени инвеститори, като 900 тона брак за износ за Дубай. Това е било вследствие на влага, на която били зарязани, но истината е, че и това се случва. Като видиш, че това нещо рано или късно ще свърши, усетят ли, че печалбата не е достатъчно или че не е точно този филиал в България рентабилен за тях, просто се ликвидират на момента, закриват се работни места. Да, и надолу вече по схемата почваш да си мислиш, че що да не го направя аз. Веднага питаме, това ли е чуждия инвеститор? От това ли ни е страх? Нали? Ще изгоним чуждия инвеститор, защото това е най-големия ужас на всички папагалстващи, които съка, не дейте, как така ще изгоните чуждите? Ще кажат не. Да, ще изгоните чужди инвеститор. Как така ще прекратяваме договорите с електроразпределителните дружества? Ние така ще оплашиме чуждите инвеститори, такива, каквито са съсипали завода за електрони, може би. И които държат българското знание като парцал да се вее, като... ние като сме влизали във войни, така не ни изглежда знамето, Петя. Да, имаме го пак и в покритието от Ихтипан, което направихме днес. Така е, като попиташ местните, те ще ти кажат, че са предпочитали, но вече няма го този момент, в който да тръгнат да обясняват вече дори възрастните хора. Те също още си употребяват термина столетницата, комунизма, но вече не казват беше по-добре. Да, трябваше ни свобода, трябваше да мръдне нещо, но не, в никакъв случай по този начин. И като ги попиташ, кой трябва да те управлява, в никакъв случай тройната коалиция, много сме разочаровани от така наречената столетница, не е това начина. И все повече хората почват, дори възрастни, много интелигентни хора, дори се извиняват, че били със средно образование. Много видели хора, отгледали своите деца, сега чудейки се как и на тях да им помогнат и да не са в тежест, хора с пенсии от по 152 лева.
тези 2 лева отгоре, които сега от така промотираното... Които са следствие на увеличението... Първоаприлско и без него. Те говорим там за 3-4 лева и като сложиш и вдовишките в размер на 4,83, това също беше много интересна сума и го запомних. И те самите казват, интересуват се. Искаме новото, вярваме на Атака, вярваме на Волен Сидеров и не го казвам, защото работя в Алфа, такава е ситуацията. Хора наистина... колкото и да не ви е приятно и на предишните, и всъщност и на сегашните управляващи с отбора си, хората започват да проглеждат, защото се интересуват и защото вече не могат да се скрият идеите на партия Атака и се налага и господин Сидеров, и вас да ви канат по студиятата да разясняват. Слава Богу, че нещата малко се почупиха. Аз ще ти кажа, че доверието в столетницата е изгубено, защото тя показа, че не е нищо по-различно от това, което е било преди нея. Имам предвид след 90-та, но преди нея. Т.е. управлението на сините. След това дойдоха така едни жълтички, след това се върнаха червените. По един и същи модел се управляваш. Нито една сделка не беше спряна, от никой не беше потърсено възмездие или отговорност. Нито един от тези, които ограбиха, съсипаха, не беше вкаран в затвора. Това, което сега пледират хората за някакво възмездие. Не можеш да не понесеш отговорност, когато си съсипал производства, когато си докарал до мизерия цели групи флаговете. Хора, да. Тук не се видя много добре българския флаг. Надявам се, че ще го повторим. Накрая, мисля с него да завършим. Но няма разлика в тези управления, няма разлика в платформата им. И веднага за доказателство ти казвам, и много бързо и забравят неща, като плоския данък. Тези, които въведаха плоския данък, най-лявата партия, която с крайно дясна мярка влиза в решава да оправи проблемите на населението, ощетявайки най-бедните. Може ли да ощетяваш най-бедните, пък да се води за лява? Да не забравяме, че и само господин Сидеров в това студио даде веднъж, то не е пример, реалната ситуация в дадения момент в социалната комисия, когато се опита да вкара предложението за 1000 лева минимална работна заплата и 500 лева пенсия, тогава и госпожа Масларова, нашата най-социална министърка от най-социалната партия, беше казала, това е хубаво, ама нали знаеш, няма как. И нито един в социалната комисия в 41-то Народно събрание не беше гласувал за. Точно това е доказателството, че няма разлика между тях, тези, които са управлявали последните 23 години. Просто няма разлика. Те се припокриват, те си предават щафетата, опитаха се да ни смачкат няколко пъти, мачкаха ни тройната коалиция по същия начин ГЕРБ, даже на моменти по-подло и по-гадно, защото ние действително им давахме подкрепа, защото бяха нова партия, лидера им така излизаше и гарантираше, че той ще прекрати договорите с монополистите от електроразпределителните дружества, ще свали новините на турски език. След така заявки. Много хора гласуваха за него като по-мекия вариант на Сидеров, между другото. Те се подлъгаха по това, че ето, нали, той така не вика Бойко, ама виж го, той стабилен, ще ги направи тези решителни стъпки. Да, ама той се оказа просто в същата схема. Играч от ранга на тези, които преди него си предаваха властта. Оплаши се какво стана. Само на пръв поглед, на първо четене стабилен. На първо четене, но подлага 1,6 милиона. Да, и аз винаги го напомням на хората, които и в социалните мрежи зачекват темата. Ама нали тогава вие, ние, 1,6 милиона, да не забравяме. 1,6 българи и с обещанията за алтернативно управление. Сега на 12 май има избори и може би на това трябва да наблягаме за промяната, защото онзи ден и една преподавателка в Софийския университет в факултета по журналистика присъстваше на една от пресконференциите на Института за модерна политика. Тя каза нещо много важно, че има спиралата на мълчанието. Така че дори последните социологически изследвания, които се опитват така да втълпят, че след протестите, дори сега като се върнах от Ихтиман пак, че ето доверието в Борисов се покачва, тези високи проценти и за БСП и за ГЕРБ, че хората дори в момента да го кажат това нещо, вота, както и тя каза, че неправилно се нарича протестния вод,
изненадва в самия ден на изборите. Казват едните, че ще гласуват за статуквото, вече можем така да го определим, или за управляващите до момента, но и те самите някакво вътрешно чувство, ако щеше психология, също и този прословут страх, който остави протестите едномесечни, или може би и летаргия, или пак някак се ни успаха. И точно в този момент ще се види как изкача вече и гласа наистина на разума и как тогава ще има много изненади в посока, вече всички оказват в прав текст, на национализма, на промяната, на национално отговорното поведение на едни бъдещи истински патриоти. И вчера, докато коментирахме тук с господин Сидеров в студиото изказаните на господин Райков, нещо много важен момент и аз забравих, след това го слушах. Дори някой да е патриот, той не може да влиза тук, когато си иска, или няма значение как завърши изречението. Какво значи дори някой да е патриот? Всеки един политик, трябва и да по примера на Меркел и на който и да е български политик, и за да работи за държавата, да не използваме, хайде да кажеш, патетични думи, като миле етик, ако не си патриот, какво правиш тук? Той за него всъщност патриотизма е мръсна дума. Това е някаква лоша дума, някаква... Той направи или такава една от стихотворенията, извадена, абстрактна. Това говори много лошо за господин Райков. Така е. Имам още няколко видеа от Ихтиман. Имаме едно заключение на общинския ни координатор Кирил Зунов. Нека видим, колеги, едно интервю с Радка Николова. Госпожо Николова, 12 години сте била каранист в чугунолярния завод. Какво се случва там и от какво ви боли най-много? Боли ме най-много, защото този завод заглъхва и се унищожава. Аз съм постъпила 80-та година и завода наброяваше 2200 човека. Като имаше хора, работници от цела Ихтиманска област, от Самоков, от Костенец, от Долна Баня. Работеше се и на 2 смени. Аз съм работила специално на 2 смени. Работила съм и на 4 дневен график. Работила съм и на 12-часов график. Работила съм в базисен цех като кранистка. При нас идваха вагони с материалите, които отиваха в другите цехове за отливките. Специално пясък, вонно стъкло, стомана, такива стоманени, нали, такива отпадъци. Идваше и чугун, който се прекарваше с вагони. Специално и ние имаше бункери в цеха, където разтоварвахме вагоните и оттам вече се транспортираше с трактори, с такова към другите цехове, където се обработваше и се правеха отливките. Правеше се в средни дребните, там така и беше цеха за дребни отливки, в едри отливки, пак големи отливки. 1991 година дойде първото съкращение. И мен ме хвана тогава това съкращение, а ми оставаше само нали, на 52 години да се пенсионирам. Оставаха ми да навърша годините 6 месеца. Но шефа, който ми беше, каза така, сега ти да останеш, аз да си отида, моите деца да гладуват. Само за 6 месеца не искаха да ми удължат да остана да работя, за да мога да навърша годините, а трябваше после да хода на борсата 6 месеца, докато навърша години и се пенсионирам. Можеше да се и завода да се задържи, защото много хора работеха. От Ихтиманската, от Вакарел, от Самоков, и можеше да се задържи този завод, за да има работа. Какъв е процента на безработица, да, или просто ми кажете с прости думи, колко човека в момента от цяло Ихтиман, с колко жители в момента, колко от тях имат работа и за колко пари средно работят? Средно работят до 250-300 лева най-много. Защото аз имам снахата, която работи в Момин проход, санаториума, пътува там и толкова е заплатата. Как се живее с толкова пари?
Сина работи в София, внука безработен. Някак трудно се живее. Направо трудно се живее, защото внучката се омъжи и зета безработен, 2 дечица имат, едва свързват двата края. Добре, в последните 4 години господин Борисов обясняваше колко добре живеем всички. То за магистрали, то чудо, като 250 лева чак звучи абстрактно, защото цените при вас са като тези в София. То няма особена разлика. Да, но не може господин Борисов да казва, че живеем добре. И няма да забравя неговите думи. Аз като пенсионерка, пенсионирала съм се на 52 години, но пенсията ми е 158 лева и 80 стотинки. И сега ще ви дадат с някакви 5-6 лева отгоре. Да. Вдовишките се дигат с 4,83. И сега пак се бие новото служебно правителство на Райкова в градите, колко социална политика имат и как пак били разпределили 41 милиона. Да, те увеличават, но се ги взимат, защото последствие се увеличават и стоките в магазините. Увеличава се и тока. Колко пъти увеличава тока? Тия пари, където ни ги дадат, те се ги вземат. И ние пак оставаме на нищо. Аз съм вдовица, с тая пенсия взимам малко от мъжа ми, колкото ми дават, за да мога да свързвам двата края, защото живея отделно. Виждам, че децата изнемогват, не мога да им преча, а и плюс това съм болна и всеки месец по 50 давам лева за лекарства. А вие знаете ли, че на фона на вашата наистина страшно мизерна пенсия, изобщо на заплатите в момента тук, една група хора, няма да ги казвам, да не кажа, че после пак сме расисти, взимат много, много повече от помощи. И за моето дете никой не ми е дал 1 лев в тази държава. Знам и хора, които имат магазини и получават от магазините наеми и взимат помощи. Много такива хора има. Добре, тук циганите по-добре ли живеят от вас? Със сигурност взимат повече пари. Много по-добре живеят от нас. Много по-добре. Те са социално осигурени, много помощи им се отпускат. Сега наскоро даваха пак за тия телковете, където са вземали пари, но няма да ги върнат. А колко години ние им плащаме тук и тока, и водата им плащаме. Много по-добре са от нас. Аз съм била свидетел, когато отида за Нова година, например, за някакъв празник, как те взимат количките, натоварват с по 2 пилета, с всекакъв вид луканки, с салати, с всичко. А ние гледаме и не можеш да си позволиш. Така ги подредиха нещата управляващите в последните години, че майки излизат някъде да гледат чужди внуци, да гледат чужди майки. Да, точно така стана. Точно така. Благодарение на Бойко Борисов, който се биеше в гърдите, че много нещо ще направи. А той какво направи? Унищожи направо държавата. Унищожи. Нямам доверие. Особено пък когато го чух, когато беше в Америка и го дадаха по телевизията, как каза, там има една група прости пенсионери. Ние не сме прости пенсионери, защото все пак имаме някакво образование. Макар и средно образование, тогава за нашите приемайте години, лично. За нашите години не, но това е обидно, нали? Колко и да е, които демек, че гласуват за БСП-то. Прости пенсионери. Сега това е кой за кой иска да гласува, но аз нямам доверие нито в БСП, нито в СДС, нито имам доверие във Волен Сидеров. Дано нещо направи, дано нещо малко се подобри и живота, и хората да имат работа. Това, уважаеми зрители, живота в Ихтиман. Това е една достойна българка, която си изкарвала прехраната с честен труд, интелигентна жена, работила цял живот за държавата. В момента получава 158 лева пенсия, 50 от тях дава за лекарства. В чугунолярния завод работила, който е унищожен. В момента в него хората взимат по 300 лева на месец. Какво беше? Така е, да. А преди са работили... Преди са работили на много високи заплати. На много високо заплати. Предишни собственици работили са преди 1990-та
Тук информацията ни от местни жители са взимали по 1000-1500 лева. Значи такива, които в момента се равняват на такава заплата. Да, точно така. А в момента предприятието работят 250 човека, продукцията не стига почти до 3000 тона месечно, на фона на предишните 30 000 тона на месец. Работещите получават, както вие казахте, 300 лева на месец и по 2 лева за храна и 2 лева за път на ден. Договорите им са срочни, повечето от тях изобщо не работят и на трудов договор, само на граждански договори и на такива за услуги. И тук в информацията, която са ни дали хората от Ихтиман, пише, че през май месец ще им прекратят договорите и ще дойде нова фирма Еврометал, един нов инвеститор. Инвеститор Еврометал, който ще продължи политиката на предишния, т.е. ще занули предприятието. Завода. Чугунолярния завод, уважаеми зрители, който, както каза Петя, с продукция от 30 000 тона на месец, преди 90-та година, преди всъщност стартирането на унищожаването на българската икономика, ако мога така да го кажа. И индустрия. Гледах тези флагове отзад и след и кадрите и нещата, които и аз видях за първи път днес с една разходка за 2 часа до Ихтиман. Видяхме Ихтиман като след война. България е тъжна и весела само за малцина в момента. Ихтиман също и всеки един от тези български градове, които се правят тук в така наречения триъгълник на властта, че не съществуват и че всичко е розово и че живеем в една социална държава, в която всеки ден се раздават десетки милиони с помпозни маниери, едно маниерчене, как ги прибираме в другите министерства, бързо действаме, режем откъдето трябва, за да дадем на нашия така любим народ. Любим народ, ама много предизборно и някак си не на време. И тези първоаприлски повишение на пенсиите наистина се оказаха смешни. И тази еднократна помощ от 50 лева за майките за втората година, ма с една голяма запетая, но ако доходите там не превишават, и с първоаприлското понижаване на парното, между за през лятото. Лятото ще ни е по-топло. Ще плащаме по-малко за парно, уважаеми зрители. Да благодарим на природата. Да благодарим на природата и все пак трябва да завършим с нещо оптимистично. И аз го видях в госпожата, която даде интервю за теб. Това е, че има еволюция в мисленето на хората. Те вече си дават сметка какво и къде е сбъркано в държавата и си дават сметка, че то може да бъде поправено. Да, трудно, да, с усилия, но ако се тръгне в правилния път, след не толкова дълго време, може наистина да сме значително по-добре. Много хора вече направиха тази революция в собственото си мислене, а на другите да препоръчаме хора преди да отидете да гласувате, защото е много важно и наистина българи, цигани, няма значение какви, не се продавайте по 50 лева, защото тези 50 лева ще ви излезат много солено през следващите години. Мислете, четете програми. За момента програмата всъщност е една, само на Атака. Друга програма няма. Само на партия Атака, друга програма няма. Нашата програма ние излагаме всеки ден и в телевизия Алфа. Вие сте запознати с нея, защото години наред тя почти не се е изменяла, освен да се разширява и да се обогатява, но в една единствена посока и това е край на колониализма и връщане обратно на България в ръцете на българския народ. И аз мисля, че докато знамето ни участва в такава комбинация, в такава конфигурация с много знамена, то винаги ще бъде в този му вид. Може би просто трябва да го преместим отделно и да го издигнем на ново, чисто ново и здраво. В смисъл така завършим. Благодаря ти, че беше мой гост. Благодаря и аз за поканата. И благодаря за невероятния материал, който сте направили съвместно с нашият общински председател Кирил Узунов. Уважаеми зрители, Атаката продължава. Всичко зависи от нас.